Ами, спрахме на стоп път на пол. Моля те, запали. Yes! Повече никакъв ти има кипер. Не, никакво гасене на колата повече. Препоръчвам ви тази пътна помощ. Хората просто спряха, без да сме ни се обадили и помогнаха. Благодаря много. Yes, пичове, машини сме. О, Боже Господи. Нищо. Работи, се работи. Нека си. Бошка, говори с мен. Да кажа къде идвам. Боже, здравей, Мартин съм, къде си? Набутал си се в Пловдив и потегляш към Пазарджик. Добре, колата ни запали. Той не знае. А, ти не знаеш. Имахме проблеми с колата, с акумулатора, но сега всичко е наред. Да, ще те настигнем. Ние сме още на това място, на което бяхме спрели последния път. Да, ще ти обясним. Сега всичко е наред. Той няма вода. Ще те настигнем възможно най-бързо. Да. Добре, ще ти приготвиме пари. Да. Сори, идваме. Добре, идваме. Май не трябваше да минаваме от тука. Ама, какво да правим? Сега ще видим. Откъде ще се измъкна. Никаква музика? Да. Никаква такова? Чакай, че тръгвам да... А, той човека ни изчаква, гледа. Много е готин. Мали! Или как го мерна и го спря? Пу-пу-пу-пу-пу! Влизаме в Пловдив, все още се опитваме да настигнем Божо. Надяваме се да е по едни същи улици да се виждам. Да. Излизаме от Пловдив, все още не настигаме Божо. Дини тупаш и... Представям си го как се облизва покрай тия дини, като минава. Горкия няма една стотинка да си купи. Шофьорските умения на майчето са завидни. Караме тук с 110 и пак не го настигаме. Да няма нещо рязко. Ей, той само да не ни спре. Той не спира. Ама разбира се, че ще ни спре. Как? Я го питай, минал ли един с колело. По-приятели, не може ли ста да мина? Чичо! Извинете! А, извинете, да ви попитам, едно момче с колело мина ли? Да, мина. Кога? Може ли да ни пуснете, моля ви, защото няма вода и го гоним. Той е от националния отбор по колоездене. Да, няма как, сега ще пуснете. Добре, добре, добре. Преди колко време мина? Добре. Преди колко време мина? Три минути. А, ще го настигнем. Добре, мерси. Не знам как е карал този човек, но вече 50 км не успяваме да го настигнем. А караме 110. Ох, най-накрая го виждаме. Какво? Боже, сори. Не смея да искам колата, по-що ти разказвам. Какво стана? Не можа да запали. Половин час седяхме, бутахме, какво ли направихме. Накрая Любо спря пътна помощ, пък дойде. Господи, даде ни ток. Каза, че колата губи ток от някъде. И сега аз ми... Не е много сигурен, че е прав, но акумулатора май е заснял. Ние бяхме оставили климатика и... И изгасихме, направи. Колко е часа? 2.10. 2.10. Човек, ние караме 110 на нашата не може да влезе през този.
450 метра. Пазарджишко. Зареждаме мобилния пункт. Нищо ли не искаш? Не. Окей. Лево има една отбивка в ляво, там е общината площада, има много хубава чешма там. Добре. Окей. Да, да. Имаш още 3 минути почивка. Там, като влезем, ще се отляваш. Моми на клисура, минаваш. Е, и после за долна баня в ляво, да. Надясно е за да се влезеш в за Ихтиман за магистралата, ти завиваш наляво към Боровец. И аз ядах много диня по Комемина. Където имаше диня, то сеща и всичко предава. Само ти бъде момент толкова много ти седе, пък няма място. Добре. Колко е? Една минута имаш. Ами, на мусова вода да превалява сега след обяда, ама никакъв един вече ще приключим. 20 секунди. 5-6 минути, а 5-6 градуса. Да, 5 тръги. Но Росен, че е като тръгнеш от двора, вече не пиш. Ма не проблем, пак е... Аз не я гъса. И не пускаме нищо. За това на прозорците. Времето е с тебе, виж. Да. Айде. Айде, ние мерси. Айде, банда! Дай! Юху! Пропуснахме отбивката за Костенец и за Самоков и вървяхме в грешната посока
няколко километра заблудихме и Божо, и то е едно изкачване през едни дупки. Горките, как напева да навакса. Така, Майя остана да чака Божо и сега с Любо поемаме по Мусаленска пътека и ще го чакаме някъде нагоре. Колкото по-далече стигнем, толкова по-добре за Божо. Часът е 6:30. Успях да се добера до 1873 метра. Бошката костира на Боровец в 6:30 вечерта. В момента с Любо сме на половината път между стартовата позиция и хижата. Божо в този момент тръгва отдолу и моята амбиция е да стигна до хижата преди него. Шит! Ще тука навсякъде е пълно с вода. Айде, успех! Поздрави на Мусала! Така. Искате даже и за вас един да сложим? Ами, нямам време и не мога да го нося. Така? Ако имам време на връщане, ще го взема. Много ви благодаря. Нищо, всичко хубаво ви пожелавам. Благодаря, госпожата тук от хижата ми даде един чай. Аз нямах пари да го платя. Беше много мило. В хижа Мусала. Тук сега може ли да си остана без чай? Се разходя. Боже ще пия чай. На 5 минути след хижата ще изчакам Божо. Страх ме да продължа по-нагоре, защото навръщане може да ме изпревари и да се наложи да ме чака при колата. Божо, е там до пътеката имаш чай, вземи го ако искаш. Добре ли си? Абе, Светония Бер. Точка ми се посъзема тя кака там. Началото. Браво. Остави чашата тука и аз ще бягам надолу. Ай, благодаря пак много. Давай. До скоро. До скоро.
тегавичко и до вече. Мъчи. Много се радвам, че успях да се кача по светло. Виж, няма да губя време. Направя такова много. Но след за което се може повече, докато още е светличко. Макар че може би след 15 на минути вече. Направо ми и за кръчката. Живо, здраво. Айде, слази за това, какво се изгреш. Само за две минутки изчезваш. Искаш ли да пиеш нещо? Чай, че ако има... Айде, аз... Ето, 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 малко на топо, да не те фанеш това. Аз не искам, сега съм загрял, искам да пусна направо, да. Добре, да е много. Ама ще пина едно чай. Чай и захар искаш ли? Да, може. Нещо за ядане, шоколади? Не, имам си. Имаш всичко? Да. На към гранчар? Сега слизам долу и газ към вихра. Ела, колко захар ще се сложи? Две лъжички. Решил си го твърдо? Не знам, дано да успея само до утре до 7.20, ако... За утре го дадат времето да го зима. Разбърхай го тука и... Очаквахте малко по-рано, в интерес на истината. И до хижа Вихрен ще ми се разкаже играта с колелото. Е, там е най-лошо. От Банско до Вихрен е... Филма. После от Вихрен надолу, като слезнеш от колелото, пак ще си по-добре според мен. Пеша. И ето сега с Майя си пишеме напред-назад, кога тръгна, какво ще... Драсни сега, като тръгна. Разбрали сме се, аз преди малко и драснах, като те видях, че мина това... За слона. Саши даже и каза да се снимаме да и пратя една снимка. Не знам дали се вижда, но до сега в толкова кал не съм потъвал. До бедрата, до половината на бедрата. Боже, се върна благополучно от мусала. Майя му сготви. Тук имам някакви бачета, не? Имаш 3-4. Това ми го дай. На 3-3? Не, не, за тебе се вне. Не, ме се. Тупите пристигат. Ние приятна вечеря и ще видим... Маска на бърли беше? Ай, ще видим. Маска на бърли беше? Ами, още малко, да. Браво. Аз мислех по едно време, че може да те посрещаме. Ами, тук е супер, не? После. Топла е. После, тък му ще е такова. Добре. Тък му ще може да яде. Добре. Някъде по-натам. Ръкавиците другите взели ги в тези. Другите ги взех. Казвам, че ще съм много по-бърз от колата. Да. Ще стигна преди да. Така че и да слезете след мен. Докъде можем? Ще се пуснем. Мисъл, може да качите върха. Нагоре ще искаш и нещо. Ние до тогава ще го срещаме много по-бързо. Да. Добре. Дай, Божо, късмет. Айде, успех, тръгваме. Така, Божо потегля в 23-24. Страх за него, като го гледам.
знаеш какво съм виждала и оцеляна. Топо сваяке. Кухен от метро. От метро? Да. Благодаря. Ай. Ай. До скоро. Къде ще такова? Направо... Ти ми кажи къде. Мога и след... То на следващото едно Марица Костенец. И после... Ай, в Костенец. В Костенец, добре. В началото някъде. Там, къде трябва да отбивам. Добре. В 1 часа Божо пристигна в Белово. Ема, панах ви как се целувате сега. За рожден ден. Имаш ли други обувки? Ей, верно ме, Божо, честит рожден ден, хай файв. Благодаря. Аз забрай. Колко часа сега? Айди. Да не остане с 24. Малко имат няма малко. Ай, до 30 е много да ти кажа. Колко има бъде? Аз много ще забавя сигурно на... Вижа ги съм, се скачвам. Там е яко стръмно. Там си се забавиш. Миналата година стартирах там, бях свеж и ми почих за час и 5-10 минути. Сега, поред мен, 2 часа не ми мърда. Ти се тръгна с бягане и логично да стаеш на хищата. Си го приключила, ама... И на мен така ми звучи логично. Да. Така се празнува рожден ден. На улица. Супер яко е. На улицата и яде на земята. Сигурно ще го запомни този рожден ден. Със сигурно ще го запомниш. Как не? Ако бях за малко и малко на половина, някои бяха пак да продължат да карат. Да видим тук какво ядеш. Какви са тайните на успех? Доматена супа, да. Елда и просо с варени, да, зеленчуци и плодове. Боровец. Да. Значи за един любител атлет, без значение какъв спорт, без никакви проблеми може човек само на храната да разчита. Но нищо друго, без дори хранителни добавки. Значи... Това е супер. Много хора бих посъветвал да се тръгнат да си дават парите за глупости, да си купуват прясна хубава храна, да... и да тренират. Това е. Не е нормално, примерно, да си носиш всеки път на каквото и да не състезание глупости, трябващи не носиш неща. Okay. Защото едно, че мога да си докараш по-голяма травма, като използваш такива неща. Другото е, че малко или много си дават предимство, защото да. Удължаваш в момента, в който някой, който не ползва тези неща, би се отказал да бъде. Ето го, Лило, как разпуска. Ти си ги намери спа процедури тога. Да. Да. Като карам така ниско и голата. Хай. Не ти мига отзад лампичката. Вот там. Какво?
Лойка ма. А, фара ти дали е добре? Да, да, няма проблем. Така, 3.5. Божо нагъва праскови на юндула. А ние се наслаждаваме на Млечния път. Чакаме Божо. Ние си намерихме приятел. Шаро. Айде сега. Айде почвай пак. Шаро. А, това нещо ти е интересно. Интересно ти е. Искаш ли вътре? Боже, тук мечта за някакво спане. Така, в 6:10 Боже пристига с колелото в Банско. До момента това са около 23 часа от началото на неговия преход. Пълна нудизъм да се оправя. Отгоре, да. Ей, браво. Аз снимам догоре. Защото режисьорът, както вижда, завърши капитан. Ма не, ти си се спускай, ама филма свършва горе. Да знаеш. Ай, газ. Давай. Що е напън? И то какъв? Обаче вържаме кефи свежарка, усмихнат, винаги. Като в самото начало. Да, той така беше на коме мина от първия до последния момент. Аз ако съм, ще се депресирам, ще ми стане криво, ще псувам, ще не знам. И така, часът е 7:20. Очакваме Божо всеки момент. Точно 24 часа от стартирането на проекта. Ние се суетим. Представ това. Да, все едно сега започва всичко. Същия ентусиазъм. Марко, дръж! Не! На Боже, последната диня. Не е последна. Не. Вълнуваме се всички. Но Марто няма да качва така върха, нали? Точно така ще го кача. От джапанки. За да покажем надмощието си над Божо. Бански. Горе на плас ли си? Имам яки. Нагоре мислим да тръгнем и тримата с Божо и да му стопим лагерите. Да му се стъжни. Какво сме му намислили? Сега как сме се надъхали? Изпили по едно кафе, тук се назобили. Аз имах чест да съм изпила масло за конгури в реактивността. Ще му се стъжни нагоре. Ако такова ще ги гона нагоре. А, пазвам да се
Мисля да ги изплахна само с планинска вода. Органик. Това е купата на Божо, която сме му я подготвили. Като... ръчно изработена медна. Да, някаква нумизматична е. Подготвили сме я за неговия рожден ден и като награда за неговия евентуален успех. То вече е успех. Да. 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 Но... Марто, понеже живее в чужбина половината година, я забрал малко български. Се налага ние да го редактираме. Аз добре говори по-български. Български. Ето така изглежда импровизирания пункт на Божо. Това са записките до момента. Ето ги шампионите. Е, там вдясно сме паркирали. Силно ли се удари? Педала. Не е остъргано много, ама... Да намерим ли лепенки? Не. Аз няма да ползвам, така че... Добре. Сигурен ли си? Да не те баем? Да, баем. Аз това ми беше целта, да не се баеме. Добре. Защото ние... Айде. Любо, покажи пътя. Чакай да не го объркам. Какво си? Не поджам дживлия. Да не тръгнеш по-навикно там. Това където го прави какво? Така, в 8.13 тръгваме към върха. Тримата. Тук гледам на разходък. А, четиримата. Аз не бруя себе си. Аз искам. Боже, аз ги наклепам, да те имат тайн заговор, да те изпомпат. Ти спържи ме нагоре. Що ми искаш? Мога да направим следното. Казвай. Смениме си с тези местата и тръгваме обратно към Ботов. Искаш ли, аз ще снимам? Да размениме ролите. Айде некој друг път, а? Ти искаш нещо да носи. Не, мерси. Забавляват се. Не бързат за никъв. Собственика на хижата. Собственик на хижата? Здравейте, прощайте, вие ли сте собственикът на хижата? Ао! Хайде, бе, къде се бават? Мързеливци. Този познавате ли? Връщат се машините. Браво! Големи сте! И ти, Марти! Браво! Много сте бързи, бе!
подкрепата, както обикновено. И ние ти благодарим за преживяването. Нямаше да го имаме това приключение без тебе. Като на тази път, след една-две седмици пак такова, покани, покани ни пак. Няма да откажем. Няма да откажем. Честит труден ден. Тая ръчно изработена купа, антична. И връчваме. Това е купата? По случай рождения ден и по случай това невероятно постижение, което направи в рамките на ден и няколко часа. За това приключение. Не те подкупваме да ни каниш пак. Това е най-искрено от сърце. Ами не, искаме пак. Искаме пак. По-отблизо. Купата, награда за рожденник и инициатор на това страхотно приключение. Ми да дадем Диня. Да. Сега Божо демонстрира как се носят две дини под две мишници. Някога явно се получи. Божо се опитва да се, да се потопи целия в 10 см вода. Колената, нали? Това е последния пункт от приключението. Помазани сме до ушите. Много силен пункт. Много, най-сладкия пункт. Ето е черновата на статистиката. Това е нашия mind map. Тотал 27 часа и 36 минути. Свършихме си работата и потегляме обратно към София. Човек дори и добре да се забавлява, се връща в София. При 40 градуса. Някой за малко. Някой само други не. За малко, да. Някой. Любо е привилегирован, живее в Яро. Да. Любо е спасен. Ако можеше да ни идвам в София, съм в Упа. Обаче някой път се налага.